Добър ден, това сме ние. Само да ви кажем нещо. Тихичко. Кога сменяте лагер Главини? Обърнете внимание на четеца, на АБС-а. То трябва да седи от другата страна, не тук отпред. Е, тук отзаде трябва да седи. Айде, чао. Аз ти казах, че докато правиш Мерцедес ще останеш без пари. Те не се чуфят бакова, почна бояджия да ми стават. В момента обучаваме на курс Как се стича яко? как се стича и как не се прави. Аз ти казах само аудиото да правиш, ти не Мерцедес ще прави. Няма хляб в Мерцедес, ей! Има пълно е. Не те чувам нещо. Пълно, я от тази страна. Ей, батко, гледай бе, чакай бе. Еш бе, гледай какво съм направи. Ела тук бе. На кой е това бе? Моя. Батко, ка върти това тази част? Да знаеш си на лайф. Върти яко. Ка направи това? Какво става тук вътре? Всичко става. Само мерък да имаш. Колко е извал това? 650. 650 коня. Бак това ме замисли. Да? Виж, за какво става просто тук, бате, а? А кой настрои тази помпа, бе? Аз? А? Виж вътре. Я дръж това, бе. Чакай малко, бе. Ме моста най-ми хареса тук. Съвска виж моста. Ко си направил ти, бе? Да, колко ти? На колко наляга? Това сигурно се мести. Какво време дава това? 11 кила. Браво! Баси майката. Значи те за това мога казвам браво, да. Особено с тази концепция. Ма не моля много голема тази топла част. Супер. Батко, еш бе, еш къп. Доколко? Значи вече не е дизел, мали? Курсорче. Нещо да кажеш? Екстра от камион. От Скания. А? Абе, мога да... мога да споря колко бика това? А? На колко бара го караш? На 4 бара. 3000 кубика бензин на 4 бара с тази турбина, не знаеш какво става? Изправя вала. Ама браво, много добре, много добре. И откъде е? Значи от врата. Няма значение. Аз съм ви казал, че там е истината от северо-запада, ако ни няма нас, че пропаднат всичките, нали? Само е гледал клипа с 123-ката, там някъде го изправя и изкривя направо. Там е с 150. Там от северо-запада е истината. Браво. Ама, знаеш, що му трябва толкова рано, защото е до километри, турбина. Как управляваш? Ето я бе, Механично, на налягане. Аха. Само, че толкова път седи наобратно. Преработил съм го, работи наобратно. Да бе, наобратно. Налягане. Добре. На 2,4 е за мотото. Да ме намериш да ми пуснеш приятелство. О, да. Това е интересно. Ека бе, мали бе. 8 хп. Може да ме запишете там за... Да, значи да записваме шонди за това задължително. 8 хп е котията, да, нали? Да, браво, виж. Това са, гледал е клипа с 123-ката, къде изчеква. Еш при нас какво се случва, а? Ама Мерцедес... Айде, Монци, ще излезеш ли пак или? Не, слагаме. Ау! На финала за първо и второ место. Ужас. Какво няма сега за друг ремонт? Не, снимал съм си второ место. Екстра, браво. Топ. Айде на всички фенове. Браво, това съм го признал сега. Това ми харесва, защото гавра, това не е традиционното там 535 кура ми свиня 2 турбини, набили 2 чипса и това. Стойката, силюли се да не изпадне с главата. Тук бата вкарнала къл малко, защото не е малко. Ама не бе, човек е гледал стари клипове в YouTube, е гледал, оттам е взела къла. Айде отиваме, чао ви, момци! А, видите ли какво става? Във видео гледам това турбо, бах негова майко, но колко главата ми. А?
Добър ден, па сме ние. Що става? Бако? Я да видят ти ора, или не трябва, мани. Така, днеска сме на тема Мерцедес. Любимия на всички механици 651. Та да споделиме малко какво се случваше с колата. Така. Ето го обавеца. Влиза в авариен режим и не върви. Така, на диагностика даваше грешка. Сега ще видим дали помним грешката. Да я покажем. Ма да видим дали я помниме. Така. Така. Bus Pressure Control A has malfunction. Така, това означава, че малката турбина не надува. Вакуум и всичко е проверено. Така. Всичко работи, вакуум има, клапанчета. Обаче, викам ние като по-прости да видим какво се случва тук. И това е актуатора, който разпределя изгорелите газове между двете турбини. Светкаме тук и какво да видиме. Я светни сега да еба и фенерите му да еба. И он се клати като на коча мъдете. Така. Нема този актуатор как да регулира и да работи така. И сега някой друг, понеже някой друг си е питал уя да запомни как тия гайчици били там и как е регулирано, Бако трябва да се затрие. Нали така, Бако? Та, към всички колеги, обръщайте внимание на малките гайчици, що отек са големите кинти. Та, сега че пробваме да го регулираме тук това, това е най-големия матракуцняк и ще му направим един тест драйв да видим какво се случва и това е. Може и да се върне на пъта, не е лоша колицата. Та, за сега толкова малко, скромничко, ама наглед малък проблем, но няма никакво адекватно управление на турбините. И така. Това е от нас. Кой го направил не знам, но жив и здрав. Това не е моя работа. Живи и здрави на всичките, че се видим след малко, ако работи като хората. Хайде. Ще ви покажам един маслар малко по-късно за другата секта, ама трябва да е на отделно клипче, защото много стана. Хайде, чао!